Здравейте, аз съм Боряна и избрах да ви представя Властелина на пръстените, защото това е една книга, която наистина промени целия ми мироглед. По принцип съм завършила английска филология и през това време като експеримент посегнах към Толкин. И честно казвам не останах разочарована, защото от лингвистична гледна точка всичко е много изпипано. И като едно намигване на хората като мен, които са изучавали език и са се занимавали по-специално с лингвистика. Тази книга е нещо невероятно, наистина не съм срещала нищо подобно. Когато я хванеш, не можеш да я пуснеш. Аз лично, наистина, първата седмица, в която си я купих, не можех изобщо да я пусна. Всеки един момент хващах и четях, изключвах телефона, никой да не ме безпокои и четях. И колкото по-дълбоко се потапяш в света на Толкин, толкова повече искаш да четеш и толкова повече искаш да разбереш за различните раси, за историята на самия свят. История има много, много отвъд Властелина на пръстените, има различни книги, като Силмарилион, която разказва как е създаден самия свят. И наистина горещо я препоръчвам, защото е много интересна и много невероятна. Аз си четах на английски в оригинал и изобщо не останах разочарована от езика и от нивото, на което е написана. Просто това не беше книга, това беше изживяване за мене.